Така, повечето ви познавам, няма да ви посочвам поименно и за себе. Не, от вас искам просто да аплодирате децата, защото някои от тях за първи път излизат на голямата сцена и наистина са притеснени. Обещавам ви, след края на спектакъла ще ви болят ръцете. А сега, преди всичко, да ви представя хората, които стоят за реализацията на този спектакъл. Спонсорите, благодарение на които спектакълът е факт. И сега аплодисменти за магазини Пацони и генерален спонсор. Networks Telecommunications. Агрофактор ЕОД. Земеделски производители Емил Петров и Венцислав Георгиев Ценово. Сладкарници Средец. Магазин за мъжко и дамско луксозно бело Привет Шоп с управител Милен Минчев. Комплект Радион с управител Борислав Минев. Благодарим на нашите медийни партньори БНТ 2, ТВН и информационен портал Русинфо. И не на последно място благодарим на великолепните ни домакини от КНФ Център. Сърдечни благодарности изказваме за подкрепата на председателят на Общински съвет Русе, член-кореспондент на БАН, професор Христо Белоев, началникът на регионалното управление на образованието в град Русе, госпожа Росица Георгиева, директор на средно училище Васил Левски, общински съветник господин Калин Ганчев, помощник директорът от същото училище госпожа Анея Йончева и Ирени Стоянова, директорът на детско заведение Снежанка, госпожа Екатерина Иванова, директорът на Червената шапчица, госпожа Теменушка Тодорова, директорът на детска градина Звездица, госпожа Райна Великова, директорът на детска градина Иглика, госпожа Румяна Майва, директорът на детска градина Детелина, госпожа Елена Славчева, директорът на детска градина Пролет, госпожа Станислава Дончева, директорът на основно училище Ангел Кънчев, Енчо Енчев. А така, подкрепите си учебните заведения. Директорът на основно училище Никола Опретенов, Емил Тюлеков. Удоволствие за мен също да кажа, че имаме гости от Свищов, а именно танцова школа към средно училище Димитър Благоев, град Свищов, с директор Цветанка Кирова. Благодарности към господин Ивало Иванов, управител на сдружение Българо-Румънски трансграничен институт по медиация и изобщо за всички обществени личности, подкрепящи Фламинго! Woo!